Така поставяме въпрос от футбол на Исус. Предварително се знаеше какво ще бъде решението. Нормално е, нормално е в Б група, където затрудненията от финансов характер са малко по-високи, отколкото в първа лига. Футболните президенти по време на епидемията се освободиха от някои опитни публици, които струват малко повече. Не беше от джоба и по желанието да, като не се борят за нещо, кой знае какво в Б група, да харчат излишни пари. Сега Футболен съюз е независим орган. Той преда спре първенството след мерките на здравния министър, на министър Кралев и по-точно указанията техните. Но сега, когато се разреши, Футболен съюз взе това решение и тук е въпросът да си зададем защо. Не мисля, че само ЦСКА 48 са Лудетелсини или Монтана. Мисля, че и други отбори по долната част на класирането също. Просто целта беше да се спестят някои средства. Но моят така личен въпрос, на който нямам отговор. Тези отбори бяха затруднени да продължат първенството. А какво ще стане, когато започна новото първенство? Трябва да се възобнови. Тогава, ако обознат същите проблеми, тогава по-трудно ще реши въпросите. Несправедливо е неточно решение на Футболен съюз. Още повече, тук искам да обърна внимание, бе групата като фиги водят, като аматьори, като професионалисти, полуаматьори. Защото, доколкото се спомням, първенството, без да обиждам никого, първенството, женското първенство, ще се доиграе. Да. Лично и логотип София сме ощетени, тъй като имахме някакви амбиции, имаше и 12 кръга от първенството, всичко можеше да се случи. И по спортен път можеше да не се класираме за бараж, но по спортен път, а не така с решение на Футболния съюз. Господин Здравков, да бъда точно за Локомотив, ако приемам чисто спортно-технически мачовете, които оставаха, имаше ли реална възможност, обед това, че се беше преполовил и голяма част от първенството, оставащите кръгове Локомотив да навакси и да стигне до мачове за бараж, които да му дадат евентуално право до година да участва в елита? Еми, при всички положения това е футбол. До края на първенството имаше 12 мача. В игра са 36 точки. Разликата между нас и Монтана беше само 3. Да, имахме директен двубой, гостуване, но в отбора на Локомотив София имаше своя потенциал, своите качества и футболистите работеха по тази насока да направят всичко възможно в края на първенството да се класира отбора за бараж и да се облагодарят. Thank you.